За добрина, вместо подаръци и цветя, призова кметът на Стара Загора Живко Тодоров в покана към своите съграждани за 38-ия си рожден ден. Те отбеляза личния си празник с благотворителна инициатива на античната улица и лапидариума в Регионалния исторически музей. А добрината, която стотиците старозагорци и гости дадоха, е за Камелия Добрева. 32-годишната жена страда от остра телимфобластна левкемия. Събраните средства в дарителските кутии и по целевата и банкова сметка са за лечението в Германия. За него са нужни 300 000 евро. Сума непосилна за семейството й. Едно е да има град, друго е да има общност. Аз смятам, че с стъпките, които правим заедно да се обединяваме и да помагаме на хората, заедно да движим процесите в града и да се опитваме да правим хубави неща, с които да дават ефект в обществото, това означава да бъдем заедно общност. Благодаря ви, че ви има и че имате сърца. Благодаря от сърце, от душа, от името на Ками, на кмета, на Живко Тодоров, на всички вас. Вие сте хора с страшно добри сърца. С Божията воля напред ще се оправи всичко и се радвам, че кметът така добре го е замислил това нещо, да по този начин да можем да помогнем на един човек в бедствие. Всеки човек носи в себе си доброто и всеки човек е устроен така, че да е съпричастен на болката на другия. Въпросът е някой да направи стъпката, да направи жеста. Мисля, че хора можем да бъдем само ако се обединяваме от такива каузи, иначе не можем да бъдем хора. Всеки желаещ може да дари пари за лечението на младата жена от Стара Загора, като преведе средства по банковата сметка, публикувана в профила, заедно за Камелия във Фейсбук.